Част от витамините, минералите, микроелементите, имат доста фибри. Така че аз смятам, че са полезни не само за дамите, също за мъжете и за децата. Ние също така предлагаме и торти, които са подходящи за малки деца, които не присъстват ядки. Добре, сега значи крема виждам, че е готов и го... Има още мъничко от крема. Да. Какво ще добавим? Това виждам жълтъци. Не. Да, това е какаово масло. Всъщност не се слагат никакви животински продукти, никакви веган продукти. Точно така. Ние използваме само продукти, в които не присъстват животински продукти, няма глутен и... Добре, благодаря ви. Значи сега нашата торта изглежда по този начин. Ще я залеем с крема и за следващите стъпки ще продължим